Колко прекрасен ден! Улових двамата затворници и сега ще отида да... Нямам. Днеска май няма да имам никакъв случай. Полицай, кажи. Не ми даваха парите в банката. Казаха, попитах ги да ми дадат парите и те казаха, че няма. Нещо тук не мирисва. Добре. Ще отида да проверя за парите. Много ти благодаря, полицай. Какво е станало тук? Защо не са ви дали парите? Полицай, кажи. Парите ми изчезнаха. Как така? Наистина няма никакви пари. Насякъде има. Защо всички бягате така? Страхните не ни обедат. Добре. Ще потърся Орики и ще се върна след малко. Какво? Някой май го е изгубил. Дали това е нашия крадец? Хей, господине. Това от вашите ли? Да, от нашите. Благодаря, че го намерите. Няма за какво. Ето, заповядайте, а пък аз ще отида да намеря извършителя. Някой има ли ви зъб? Пекаря. С него се казахме. Пекаря, така ли? Добре, ще се... Отивам и пекаря и ще се върна. Айде, викам пекаря. Пекарю? Да? Казаха ми, че имаш зъб на банкера. Да, имам зъб. И защо? Обърни си, когато ти говоря. Преди време той открадна хлеб от мен. И добре, не си го стори, видиш, що нали? Не, цял ден стоя тук. Добре. Отивам си. Полицай, изчакайте! Да. Днеска някой ми обра. Кой те обра? Проверете в печките и ще разберете. Ще проверя в печките. Има стак хляб. Това е добре. Тази какво има? Един хляб. Някой ти е откраднал хляба, човече. Да. Добре. Ще намеря виновник. Петко, ако беше тук. Отивам. Ще намеря кой краде нещата. Знаеш ли нещо за крадец? Знаеш ли нещо за крадец? Не знам нищо за крадец, но... Да, само това е, не знам нищо. Каза но. Казваш, че ще те ступам. Бързо казвай. Гледай ми в очите. Господи, не. Гледай ми в очите. Сколько ти говоря. Какво имаш да ми казваш? Добре, има крадец. Вземе хляба. Чува се, че дори е убил човек. Ако ме лъжеш... Добре. Ще отида в замъка при кмета, да види какво ще се случи вътре. Да се кача при кмета. Кмете! Кмете, защо не ми говорите? Искам да ти кажа, че ще ме бутнат. Кой ще бутне? Кмете! Не! Дръпнаха го. Кметът. Не, кметът. Какво?
Такава среда. Този обид на банка не ми харесва. Каишка, с която е дъвната. Кой ли го е направи? Полицаят никой няма да ме хване. Ей ти, стой, не мърдай. Защо бягаш? Кажи защо. Бързо. Влезна в банката. Безсрам. Рекс, сега искам отредвано да надушиш кой му направи. Рекс, надуши. Айде, Рекс, можеш го. Рекс, седни! Знаеш какво? Той го заслужаваше, Рекс. Моят ден не избяга. Ще отида и ще го намеря. Ти стой тук, Рекс. Дори няма ти остава този убиец такъв. Но къде е златото? Казвай къде е. Веднага. Кажи къде е. Кажи. Знаеш какво? Думай ли ще те убия. Добре. Златото е в къщата ми. Рекс, пази го. Ето му е къщата. Мога да влезна в къщата ли? Капан. Мога, този тип обожава да чете. Честно. Ето, един липса. Това е. Това е всичко. Намерих цялото злато. Ето, заповядай. Ето, даже ще ти го подредя. Както беше. Заповядай. О, много ти благодаря. Ето ти и наградата. Един диамант. Този диамант вече бе да зори. Но пък успявам да хвана злото с него. Благодаря. Рекс, ти си добър куче. Оставям те да пазиш тази отрека. Така че живей тук, Рекс. Ще идвам често на свищания. Обичам те, моя куче. Не. Хайде. Да ходя да спя. Докато ми куче. Но такъв е живота. То трябва да пази това място. Може да си легна. Но първо ще отида да се поразхожда. Да видя дали има други престъпления. Така, други престъпления няма. Ох, защо отворих съндъка ми? Хайде, лека нощ. Всичките да спиме в коша. Но чакайте. Ще се пък се поразходите, може ще мога пък да открия нещо. Да търсих пак и абсолютно нищо. Лека нощ.